че днес нашия празник уважи заместник кмета от община Руси по устройство на територията, господин инженер Димитър Наков. Давам му думата за поздравление. Благодаря ви. Мога да изкажа своето вълнение, защото за втора поредна година имам възможност да присъствам на старта на лятната академия, която се е събрала най-даровитите деца на нашия град, бъдещето на нашия град. Погледнете какъв букет от цветя е тук във двора на комплекса. Но преди това искам да изкажа своята благодарност към госпожа Бардарова за нейния неуморен труд, който за 18-та поредна година, благодарение на който се организира тази прекрасна лятна академия. Атанасова, заповядайте да представите класните издания. Вълнувам се и няма как да бъде по-различно, тъй като благодарение на фондация Бистра и Галина за пореден път ние събираме най-малките деца с най-сериозните занимания. Надявам се, че след две седмици всички ви на закриването ще се убедите колко много неща са научили те. Благодарим, пожелавам и успех на Кристиан като млад преподавател и на цялата класна стая. Науката си е наука, но без изкуство не може. Следващата класна стая, която работи също от много години, е клас... Ние наистина сме много отдавна заедно с тази чудесна инициатива и хората, които, благодарение на които тя съществува. И наистина свидетелстваме, че това се превръща в две седмици празник за децата и за нас и за всички. И следващия път тези, които сега за първи път идват, следващия път те отново идват. Класна стая пантомима традиционно ще работи върху тялото, върху ума, духа, като ще се занимаваме с ушу, за да овладеем тялото и да го свържем с ума. А в пантомимата ще се развихри фантазията на децата. Ами, какво то заглавието си подсказва? Ще си играем на кукленият театър и надявам се покрай игрите ще научим и нещо за кукленият театър, за принципа на плоската кукла и се надявам, че децата ще изберат българско произведение, което съм им подготвила. И така, очаквам ни както миналата година много труд. Знаете, в ателието, докато си изработим реквизита, куклите и добро поздравление. Зрика! Дошли на всички. Радвам се да бъдем заедно за поредна година. Тези две седмици ще научим нови техники за рисуването, доста интересни похвачи, които ще бъдат полезни както за децата, така и за тяхното развитие в сферата на изкуството. Искам да благодаря на всички, на госпожа Бардарова, на целия екип, че за поредна година организират такова хубаво събитие. Също така да запозная децата, които ще бъдат в моята група, че ще научат нещо ново, нестандартно, което е познато на някои от по-възрастните, но вярвам, че ще бъде интересно и след края на академията ще получат съответните бонуси. Благодаря пак. Свързана по някакъв начин с предишните класни стаи, защото идеята за рециклиране е свързана с опазването на околната среда. Има и творчество в начина, по който се рециклират старите материални вещи. В класната стая ще освоим няколко идеи за рециклиране на стари материали и вещи. Okay, почему так не процессу?